Между 19 и 26 стотинки се продават яйцата на Русенския централен пазар. Цената се определя от размера на яйцето. Най-много се търсят средноголемите, които се търгуват по 25 стотинки. И производители, и клиенти казват, че няма промяна в цената им спрямо миналата година. Мисля, че са същите като миналата година. Нямам. По колко стотинки ги купихте? 25 стотинки. Повечето клиенти, които срещнахме днес, си купиха цяла кора с по 30 яйца. Средно цената й излиза около 7 лева и 50 стотинки. И докато в Русе цената на средно големите яйца размер L е 25 стотинки, то в Шумен тя е 20. Продавачите казват, че няма ръст от миналата година. Клиентите обаче по-често предпочитали да пазаруват в големите хипермаркети. Търсенето в Русе и Шумен обаче още е слабо, казват търговците, за разлика от Силистра, където от няколко дни има опашки. Средната цена на яйцата там също е около 20 стотинки. Клиентите предпочитат да ги купуват директно от производител. За 20 стотинки не е скъпо за празника. Все още не са увеличени яйцата. В Добрич на централния пазар яйцата могат да се намерят на цени между 15 и 30 стотинки. Клиентите отчитат леко поскъпване спрямо миналата година, но не правят компромис с качеството. Тук те ми се продава малко по-скъпичко, но човек се избира според паричките и възможности. Освен яйцата, родно производство на пазара могат да се намерят и вносни. В момента хит са полските, които са бели. В различните градове цената им варира между 20 и 30 стотинки.